2008 бяха събитията в Южна Осетия. Когато Путин на практика за първи път се прояви, той беше тогава министър-председател, бяха се сменили с Медведев, и Путин тогава нареди, както сега, разпореди, така да кажем, действия, твърди действия спрямо провокацията на Грузия, която влезе тогава с някакви военни части и реши, че ще си разиграва пак под, под американска диригентска палка, естествено. И тогава решиха, че нали, Русия е слаба. Те смятаха, че това е още Елценова Русия. Но вече тя не беше такава. Путин беше взел властта и веднага разпореди твърд и категоричен отговор. Грузинските части бяха разпилени, бяха разхвърляни просто е така. И след това помним Саакашвили, който си дъвчеше въртовръзката, бившия президент на Грузия. Тоест, след 2008-а, след Мюнхен, когато Путин им каза ясно, вижте, повече няма да се гаврите с Русия. Ние ще се защитаваме нашата сигурност, ще се очертаем зоната и линиите, през които не трябва да прекрачвате. Той, впрочем, за тази червена линия говори през годините няколко пъти, каза, има линии, които не трябва да ги прекрачват. Украина е една такава линия.